Емани-Марко, крал на червеите. Автор Хорикъл. О, свещен остров Артеум, където розова светлина влива въздуха. Над кулите и през цветята, нежен бриз се лее. Меко наклонени зелени целунати скали до разбиваща се пяна отдолу. Винаги пролетен следобед, поместен в неговите граници. Този мистичен, защитен от мъгла дом на ордена на псиджиците. Тези съветници на крале, предпазливи, мъдри и справедливи. 10 и 30 години, откакто могъщите ремани паднаха. Двама блестящи ученика учеха в лоното на псиджиците. Сърцето на единия беше светло и топло, другият тъмно и студено. Полудият втори, Емани-Марко, се вихреше в смъртоносен танц. Душата му в кости и червеи, по пътя на некромантията. Пленявайки и поробвайки души, той хвърли зло заклинание. Първият, Галерион, притежаваше магия, смела и ярка като бял ден. Той се изправи пред Емани-Марко под сивата кула Цепора и каза, злият ти мистицизъм не е начин да упражняваш силата си. Всявайки ужас в духовния свят, твоите изследвания трябва да престанат. Емани-Марко се присня, мразейки добре пътищата на живота и мира. И се върна към мрачното си изкуство, своите бои, смърт и разпад. О, свещено острове Артеум, колко бавен си да осъзнаеш заплахата. Когато ужасната истина се разкри, колко слабо е наказанието. Зловещият Емани-Марко от острова на мъдреците беше изпратен. Към континента красота на зората, за още смърт и души за женене. Намерихте вълк и изпратихте звяра при стада овце. Каза Галерион на своите господари, ужас над Тамриел се е зародил. Не говори повече за него, казаха мъдрите сиви плащове. Не беше първият път, когато Галерион смяташе господарите си за безчувствени. Безразлични към мъже и моряци, отчуждени в островния си дворец. Не беше първият път, когато Галерион си помисли, че е време да създаде нов орден, който да донесе истинска магия на всички, могъща гилдия на маговете. Но това беше моментът, в който той най-накрая напусна лазурен залив на прекрасния Артеум. О, но много пъти преди сме пяли за Ванус Галерион. Как той отхвърли веригите на псиджиците, носейки магия в земята. През годините той видя докосването на ръката на Емани-Марко. През пустините, горите, градовете, планините и моретата на Тамриел. Тъмната хватка се простираше, нарастваше като някаква страшна болест. От тъмните му некроманти, събиращи прокълнати артефакти от миналото. Донесоха му тези инструменти, луди мадьосници и вещици. И донесоха осквернени с кръв билки и масла в пещерата му на греха. Сладка отрова кавири, прах от светци, снопове човешка кожа. Гъби, корени и много други затрупваха алхимичния му рафт. Като паяк в мрежата си, той изсмука цялата им сила в себе си. Емани-Марко, кралят на червеите, първият в света от безсмъртните личове. Поквара върху поквара, докато гниенето не потъна в самата му същност. Макар че запази името Емани-Марко, тялото и умът му бяха само жив, движещ се труп, докато оставяше човечеството зад гърба си. Кръвта във вените му се превърна в отровна киселинна яхния. Силата и животът му се увеличаваха с нарастването на злата му колекция. Най-могъщи бяха тези артефакти, отдавна прокълнати от древни времена. Казват, че Галерион напуснал гилдията, наричайки я Блато. Но наистината е мощен поток, замърсяващ реката на времето. Галерион наблюдавал възхода на Емани-Марко чрез възвишени сили. Към своите магове и рицари на лампите, преди последния си дъх. Трябва да се изправя срещу тиранията на червеите и най-накрая да убия безсмъртните. Той ги повел на север към прокълнати земи, към планински проход.
О, оцелелите в битката, казват, че нещо подобно никога не е било виждано. Брониран с магия, въоръжен с омадьосан меч и брадва. Галерион извика, повтаряйки, кралю червеи, предай ми артефактите си и силата им, и ще живееш както подобава на мъртвите. Кух смях отговори, ти умираш пръв, каза Емани Марко. Тогава мадюсническата армия се сблъска с нечестивата сила. Представете си вълни от огън и скреж, и планината трепери. Представете си мълнии, извиващи се напред, пръщещи в драконова въздишка. Като листа, бойните магове летят, за да се изсипят от небето. По зова на некромантите, трупове избухват от земята, за да се бият. За да бъдат разбити в нищото с поток от свещена светлина. Водовъртеж от енергия, освободен, кръв се излива в реки. Като грамотевичен удар в синьо небе или внезапен рев на лъв. Като остри бръсначи, разкъсващи нежна бродирана дантела. Така с едно докосване Галерион разтърси планината до основата и... Смъртоносната орда падна фатално, но вслушвайки се в предсмъртните им викове. От дълбините, нещото, което наричаха крал на червеите, се издигна. Самият Нирн крещеше във войната на маговете и некромантите. Очите му горяха с тъмен огън, той отвори беззъбата си паст. Повръщайки мрак с всяко издишване. Всички поглъщащи зловонния въздух усетиха леденото докосване на смъртта. Разпръснати изглеждаха некромантите, зли, ужасни глупаци. Обратно в гилдията на маговете, победителите запазиха прокълнатите инструменти. На него, все още живеещ в безсмъртието, е Емани Марко, кралят на червеите. Деца, чуйте как сенките пресичат спящата ви колиба. И селото заспива, улиците са празни от тълпите. И луните зловещо блестят през нощните облаци. И хората от гробището почиват, надяваме се, във вечен сън. Чуйте и ще чуете шепота на пълзящите стъпки. И тогава се молете никога да не усетите ужасното докосване на краля червей.